Като първа тема днес ще си поговорим за обединенията. Сега, обединенията са нещо, което е хубаво да познавате. Най-малкото то може да ви даде идея за едни малко по-сложни типове, които се правят в езика. Но от самото начало искам да кажа, че те са доста стар механизъм, наследен още от езика си, и това е вече станат сигурно 70-те години, когато Денис Ричи прави езика. Тук има вече станат повече от 40 години, в които това нещо съществува. Обединенията дават един сравнително прост начин, да кажем, да реализирате някои неща. Ще видите след малко в примери. Но това, което искам да кажа, е, че при тях има някои особености, които не ги правят особено подходящи в обектно ориентирания свят. Не, че не можете да ги използвате и не, че не може кода ви да сработи коректно, но по правило имате по-елегантни и по, да кажем, хубаво вписващи се решения, ако ползвате други механизми. И по принцип, може би, специално, особено за модерен C++, няма да искате точно обединения да използвате. Но, тъй като в света на C, все пак те продължават да са си актуални и там има доста интересни неща, които може да направите. А една голяма част от embedded разработката върви на този език. Общо взето е хубаво да ги познавате. В крайна сметка, дали ще ви потрябват или не, това е инструмент, който имате готов да използвате във вашата кутия, нали, и вече трябва да може да прецените кога да го използвате и кога не. Обединенията много приличат на структури. Например, можем да направим едно обединение, ще го кръстя тест, в което ще сложа няколко променливи. Ето така. Разликата спрямо структурите, и ние да кажем, можем за това нещо да направим една структура. Айде така, ще кръстим тест struct, това ще е тест union. Разликата е, че структурата запазва достатъчно място за всичките си елементи. Обединението запазва място само като за най-големия и в даден момент в него може да се съдържа само един от всичките елементи, но никога не могат да се съдържат едновременно всичките. Сега, това може да изглежда на пръв поглед странно, но след малко ще ви покажа приложение на това нещо и ще започнете по-добре да разбирате за какво може да се използва. Но в ей този пример, който имаме в момента, можете да си мислите, че този union е, да кажем, с размера на един double, и оттам насетне, ако му направите на него инстанция, например нещо ето такова, в момента, в който кажете, например, така, за да достъпите елемента D и го направите равен на някаква стойност, в момента в юниона можете да използвате стойността D. В момента, в който кажете, например, че искате да използвате char елемента, можете да го направите и да запишете в него тази стойност, но тя се записва вътре и в някакъв смисъл един байт от цялото пространство, който до сега е бил използван и за D, също се замазва отгоре със и тази стойност. Въобще, ако трябва да си го представите последния начин в общия случай, даже не казвам само тук, ако си го представите юниона като някакъв набор от байтове, или айде да вземем един съвсем простичък пример, в който да предположим, че е с размер точно 4 байта, и тук допускам, че размера на шорта е 2 байта. За този знаем, че е 1. И за този допускаме, че е 4. Едно възможно разположение в памета, ако това си представите, че са 4-те байта, които се заделят за този юнион, е да кажем и живее в цялото ето това пространство. Ето тук. Докато, да кажем, C би могъл да живее само тук, а да кажем, шорт променливата може би живее в, ето така, тук в някакви 2 байта, да кажем, ето тук.
Така че какво се случва, ако имате такъв случай, в момента в който кажете, че int променливата е равна, например, на 0х1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, това би могло да изглежда така. Тук се записват съответните стойности, съответните байтове. И ако сега попитате на колко е равна променливата c, въпреки, че вие не сте задали нищо за нея, използвате стоеността от ето този байт, който е разпределен за нея. Респективно, ако, например, кажете, че тази променлива има стоеност примерно 0х, да кажем, 5,5, това означава, че ето този байт тук се променя със съответната стойност. И сега, ако попитате на колко е равна променливата и, вече би трябвало да видите ето това число, ето тук, което е записано. Така че всъщност промяната на една от тия променливи автоматично води до промяна на съдържанието, което е вътре в юниона. И ако опитате сега да достъпите някоя от останалите, ще я видите по някакъв начин модифицирана. Пак казвам, това изглежда малко странно като поведение, но както ще видим след малко, то си има предназначение, има частни случаи, в които това е смислено. Две неща казвам, които са много важни тук и трябва да помните. Това, което нарисувах горе като схема, е една възможна имплементация. Никой не ви гарантира, че нещата ще изглеждат по този начин в реалния свят. Защото има няколко неща, които трябва да имате предвид. Първо, в този юнион размера може също да е обект на някакъв вид запълване. Това, което говорихме миналия път за падинг. По принцип, подравняването на юниона се прави така, че да може да удовлетвори най-изискващия от всичките типове. Айде да кажем в някакъв упростен смисъл, мислете си най-големия от тях, въпреки че и тук е малко сложно. Но да кажем, че сте оправили проблема с подравняването, може да се появи някакъв падинг. Оттам насетне, общо взето, това, което най-често ще видите е, че променливите се разполагат така, че да започват от началото на юниона, т.е. ако имам поинтер към него, сложа поинтер към тело, много често компилаторите това, което правят е, че този поинтер е същевременно и поинтер към началото на всеки един от членовете на юниона. Но по принцип в стандарта нещата са малко сложни. Ние това ще го видим и в рамките на курса, когато стигнем вече до поинтери към мембър функции, когато имате малко по-сложни иерархии. Стандарта никъде не казва, че адреса, че поинтера всъщност трябва да бъде число. Той може да бъде структура, начина по който се адресира паметта, има някои странни архитектури. Така че за тия неща винаги може да намерите някой странен частен случай, който не работи точно, може би, както вие очаквате. Самия стандарт тук също има някои неща, които нарочно не влиза в определени детайли. По-скоро има едни изисквания за това, да кажем, че като вземете поинтер към нещо в юниона, той може да се конвертира до поинтер към останалите членове, към началото му. А тая тема е оставям на страни. По принцип, излиза далеч извън рамките на курса, но ако имате, разбира се, така по-сериозен интерес в езика, може да си прочетете повече. Второто нещо, което обаче е много по-съществено тук, е, че намесвате и тая история с така речения endianness, което вече сте го говорили в курса по UUID програмирането, и аз напомням тук в тая част. Когато имате една променлива целочислена, да кажем, айде, да допуснем, че имаме един int и той, да речем, че е 4 байта, и вие запишете в него стойност, например, следната, и айде да го направим unsigned, за да нямаме и особеностите, свързани с знака и така нататък. Сега, ако приемеме, че в крайна сметка в този запис всеки две цифри в крайна сметка представят по един байт. Присъна есетична система, знаете, имате го това хубаво свойство.
И ако вземете, че в паметта имате адреси, айде така ще ги нарисуваме тук, айде да кажем, че са 8, 9, 10 и 11, на които можете да сложите нещата, един вариант да съхраните тази променлива е следния. Ето така. И знаете, че това ви е един вариант. Но имате вариант да съхраните байтовете наопаки. Едното сте го нарекли Little Endian, другото сте го нарекли Big Endian. Написвам ги ето тук. Little Endian и Big Endian. Името идва от пътешествията на Гъливер, в които, знаете, той там среща едни две враждуващи фракции, които водят, нали, кръвопролитна гражданска война по много сериозен повод. Едните смятат, че като си сварат яйцето, трябва да започнат, нали, да го консумират от малкия край, Острия, а пък другите смятат, че яйцето винаги трябва да се изяжда от към широкия край. И едните са Little Endian, другите са Big Endian фракцията. Това е ползвано, нали, и тук. В крайна сметка въпросът е как подреждате байтовете в числото. Сега забележете, че когато почнете да правите някакви сметки, т.е. примерно този хикс, примерно искам да добавя към него някаква стойност или нещо да направя, системата се грижи нещата да се случат коректно. Т.е. в крайна сметка това е нейното вътрешно представяне, от вас не се иска да правите нещо допълнително. Това, което обаче е съществено да помните, е, че най-съща програма, компилирана за различни архитектури, когато се тръгне да се изпълнява, тя ще пази по различен начин данните си. Оттам, миналия път бяхме коментирали, че има една особеност, когато директно прехвърляте данни в файл, например с някаква write операция, ако той е хикс, директно, в двоичен режим, го прехвърлите в някакъв файл, просто на принципа давате pointer към него и казвате ето тези 4 байта да отидат в файла, този код, компилиран за една система, ще запише едното, за другата ще запише другото. В резултат на което, също когато записвате числа или примерно ако искате да ги пращате по мрежа, трябва да се грижите за тази работа. Между другото, ето ви интересен факт. Ако един IP адрес, допускаме 4 байтов, нали, по-стария стандарт, трябва да го предадете по мрежата, това, което една Intel система трябва да направи е да конвертира от Little Endian в Big Endian. Тоест за всеки пакет, който изпращате, трябва да правите конвертирането, защото по стандарт, нали, данните се изпращат там в Big Endian формат. Ето такива едни подробности. Това нещо автоматично се отразява на юнионите. Защото аз нарисувах една схема, при която казах, окей, да кажем на Intel, да кажем, ако сме записали в него някакви неща, казахме, правиме примерно инстанция и записваме в нея ето такова едно нещо. Примерно. Добре, ама след това казахме, че ние правиме така и това нещо казахме, че тук променя ето тази стойност. Това е, нали, в тази концепция. Добре, обаче, ако тук данните се пазаха в Little Endian формат, щеше да се презапише ето тази. Така че всъщност какво точно ще се случи тук до голяма степен също зависи от архитектурата, така че това също е нещо, което трябва да се съобразява. И след малко ще ви кажа защо, нали, и какъв е смисъла на това нещо. Сега, интересният въпрос е какво всъщност можете да направите с това и защо изобщо ви е нужно. Тук веднага двата класически примера. Единият е да направите
вариант тип. Другия е, да кажем, конструкция, представяща IP адрес. Да почнем с второто, то малко по-лесно може да се направи. Правите примерно една такава структура, която да представи IP адрес. Предлагаме, че това е версия 4 байта. Окей. Първи вариант. Казвате, това искам да го представя като 4 байтово число. Сега, понеже ние не сме сигурни това нещо, колко е голямо, ние можем да използваме, директно казахме вече, имате в езика такъв един C++ тип, който гарантира, че това нещо е задължително 32 битова стойност. Това нещо ми позволява да направя, например, следното. Да си създадем една инстанция и да кажем адреса е равен на и тук пишеме нещо, на колкото искаме да е равен адрес. Добре, обаче, може да искаме да работим с отделните му октети. Напомням, примерно имате един такъв адрес, всяка една от тези части се нарича октет. Нормално, те са по 8 бита. Така че аз мога да искам да променя само тази част или примерно само ето тази. Един вариант е това да го направя с маска. Но мога тук, в момента вече, да направя следното. Да направя един масив. Ето такъв, който също е 4 байта. Ако помислиме в паметта какво ще се случи, те вземат абсолютно едно и също място и абсолютно един върху друг лягат отгоре. Един върху друг. Което означава, че аз мога да взема адреса и да напиша нещо от сорта на следното, взимам, да кажем, един октет и го правя равен на някаква стойност, взимам друг октет, правя го равен на друга стойност, ето така, и да кажем, че правя ето така. И манипулирам отделните байтове. И сега, ако взема адреса, ще видя цялото число, което се е формирало по този начин. Така че ето ви едно полезно, да кажем, упражнение за юниони. Можете да правите такъв един трик, да вкарате вътре някаква информация и да работите с нея през различен вид конструкция. Но винаги това, което седи отдолу като данни, едно и също, просто го достъпвате по различен начин. Веднъж го достъпвам тук като масив от 4 байта, в другия случай го достъпвам като 1,32 битова стойност. Което е удобно, разбира се. Сега тук ще кажете, а нямам ли проблем с endianness-а тук в случая? Ами, ще трябва определено да помислиме какво правиме, понеже за масива, за него вече знаете, че нещата са последователно подредени в паметта, т.е. първия байт ви е този, който отговаря на 127, след това на 0, след това на 0, след това на 1. Вие ще искате и в адреса данните да са организирани по този начин. Тоест, в зависимост от това каква ви е системата, Big Endian или Little Endian, ще можете или директно да работите с адреса, или да трябва да го преобразувате преди да направите нещо с него. Много често тук трябва някой път да се използва някакъв вид функция за тази цел. Сега, в обектно ориентирания свят, пак казвам, имате по-добри начини да свършите тая работа, но тук още сме на едно малко по-старо ниво. За сега показваме тази техника. Второ нещо, което можете да направите, е някакъв тип, който да може да съдържа вътре в себе си различни типове и това да ви даде възможност да подавате на някого различни стойности според това какво трябва да се случи. Например, правите някакъв тип, който примерно го кръщавате вариант, нещо е такова, и казвате, че в един такъв вариант може да има или int, или char,
или дабл. Сега, идеята е, че можем да направим функция, която получава инстанция на това нещо. И сега тук аз мога да си направя вариант типа и в зависимост от това какво искам да направя, мога да запиша в него един int или пък мога да запиша в него един char. Някои от тези, което ми хареса. След което да извикам функцията процес, да й подам ето това нещо и оттам насетне, да кажем, айде, това съм решил да направя, в случая тя работи с един int. Правиме така и в следващия момент тя вече работи с char. В някакъв смисъл мога да й подам различни стойности. Отново в C++ имате по-добри варианти за това нещо. Първо, че имате добра поддръжка за полиморфизъм. В случая, точно адхок полиморфизъм можете да използвате. Оверлоудвате функцията няколко пъти, да кажем, за различни типове, за да поддържате такова нещо. Или, ако ви трябва това да е runtime, самия език вече предлага обектно-ориентирано решение за тази ситуация. Има много варианти, но отново връщаме се в този малко по-прост случай. Проблема за функцията е този, че когато някой я извика, тя не знае какво всъщност да използва. И сега идеята е да й подадете и тази информация. И сега тук идва едно много интересно свойство на юнионите и структурите, а именно, че те могат да бъдат анонимни. Това може да изглежда на пръв поглед малко странно като конструкция, но например във функцията main, ако кажа така, и не дам име на юнион, а кажа окей, искам вътре да имам едно число и един char. Това, което ще видите е, че тези две променливи стават част от скопа, който е виден вътре в main. Т.е. вътре в main е валидно да правите това. Ако юнион е анонимен, променливите му се изливат във външния скоп. Какво означава това? Те продължават да са си част от един юнион, т.е. И и С живеят наставени една върху друга. Промената на едната замазва другата. Но са достъпни директно през мен. Ще кажете, ами това е малко странно като конструкция, какво всъщност ни дава. Ами дава ни възможност, ето тук, където седи юниона, да променим малко нещата. Това нещо ще го преправя на структура. Ето така. И тези тук ще ги направя част от едно анонимно обединение. Ето така. И тук може да сложим променлива, в която да записваме какъв е типа на това нещо, което подавам. Като, даже за да е още по-удобно, аз това ще го направя enum. И ще кажа, че типа може да е int, може да е char, може да е double. На пръв поглед това изглежда малко странно като конструкция. Но то ми позволява да направя следното. Вътре във функцията процес мога да свична V и да попитам какво има вътре в него. И ако е int, ако е char, правя нещо. Ако е double, нещо друго. И разбира се, имаме и още един имаме тук и още един кейс, в който правиме нещо тук интересно. Да кажем с данните. Сега тук какво точно? Ами нещо.
Примерно, да кажем, ако е HR, извеждам на екрана, айде да кажем, C-полето. Ако е Double, извеждам полето D, ако е... Тук извеждаме полето I. Така че, принципно, това ви е някакъв вариант. Как можете да го използвате това нещо? Ами, можете да направите така. И казвате v.type равно на примерно int. Ей така. Казвате v.i е равно на някаква стойност. Извиквате v. Извиквате процес, като подавате v. Така че, принципно, имате това нещо като вариант, можете да го използвате. Това вече показва нагледно какво можете да правите с Union. Между другото, това, което казах за Union, за анонимните обединения, важи и за структурите. Тоест, вие можете да имате анонимна структура и нейните елементи също да се налеят в околната среда. Например, мога да имам обединение, което се казва, например, Higgs. В него мога да имам структура, която съдържа променливите I и G. Ето така да кажем. И вътре да имаме и, да кажем, още нещо. Какво позволява това нещо да направите? Ами позволява тези променливи да има и за двете място, т.е. понеже това е структура, която е част от обединението, тя, да кажем, живее в... Тя е един от елементите, т.е. тук може да имате някакъв чар и още хиляда работи можете да имате. Тези неща, да кажем, в обединението има памет или като за цяла инстанция на структурата, или като за един чар, или като за някакъв дабъл и така нататък и така нататък, но със сигурност това, което имате като ситуация тук е, че вече и ИЖИ могат едновременно да кажем, да се използват. Но външният свят ще ги вижда като част от обединението. Толкова казвам за това нещо. И отново, нали, с тая оговорка, че ако този механизъм ви върши работа, може да е интересен, може да е много полезен, особено в света на C, там има много неща, които може да свършите с него. В C++, пак казвам, едно, че имате механизми, които по-добре се вписват в цялата ситуация. Второто е, че тук имате един много голям проблем тогава, когато членовете на един юнион могат да бъдат класове. Защото тогава вече започва да става сложна ситуацията. А кое кога използвате, кога е инициализирано, с какви правила. Ако, примерно, използвам едно от полетата, и после използвам друго, и те едновременно са класове, какво се случва, едното унищожава ли другото, какво става с стейта, в който се намират тия обекти и така нататък. Това са всичкото въпроси, които общо взето обединението не покрива особено добре. Има правила в езика, които това го регламентират, може да се работи по този начин, но пак казвам, има доста сложни неща, които трябва да се съобразяват там. Така че аз във всеки случай, това, което ще ви препоръчам, е дори да искате в C++ да използвате Union, не го правете с класове, особено тогава, когато имате някакви сложни правила за техния жизнен цикъл, може много проблеми да си създадете, които много трудно се дебъгват, много трудно се отстраняват.